Искаме да построим изложбен център и планираме доставка на кабели. Наясно сме, че на пазара има голям брой производители. Как да получим най-добрата цена? Когато купувачът желае да придобие един или повече продукти само от един доставчик, с единствения критерий най-ниската цена, провеждаме английски търг. В този тип търг всеки оферент има право да подаде оферта, само ако предложи по-добрата цена от всички налични в момента в системата. В английския търг има само един победител, без възможност за равен резултат.